Stai, sa, stai ce mi-e smeșno, te gledam eu cum... Nu mi-e smeșno! Haide! Zăstăni, băi! Ceacă-i, pixeli. Pixel. Nești tu gubiș Wi-Fi. Не от мен, има буря. Брат! И тук има буря, ма не си губя интернета. Еми съжалявам, аз съм в България, така че... Сега? Още лаги. Чакай, така са пиксели, стой. А, така е добре. Здравейте, аз съм Шарохекс, с мен е Монстъра и днес отново ще реакираме на някакви странни снимки. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още такива видеа, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате моят промокод HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. Днес ще разгледаме случайни снимки, в които трябва да се гледаме поне два пъти. И така, на първо място виждаме жена, която е заспала с писани на главата си и изглежда... На мен въпросът ми е не, че е заспала с това списание в главата я, защо е такова списание? Оу, не знам, явно гледа извратени неща. Добре, представяш ли си някой да влезе и да те види така, човек? Аз директно си сменям държавата. На следващата снимка има жена, която говори на плажа. Има някакво знаме, което се развява и създава илюзия, че тя е на нещо като летяща дъска. И изглежда наистина странно. Това е някакъв много млад пенсионер. Новороден пенсионер, ако питаш мен. Това нещо прилича на ужасен мутант от Чернобил. Но, това, което виждате са две кучета, като едното е под другото. И леко са си сплели устите и изглежда доста плашещо. Оле-ле, мале! Тук, ако някой го види, минавайки покрай това куче, ще си изкара къла. Изглежда наистина все едно съм отрязали тялото. Това, на което реагираме, нямам какво. Ще реагираш на family friendly неща. Може се ти във ъгълчето и ще гледат баби монстра въгъла, дете си е така. И нищо не прави. Малкия си е играч, викам. Не, това е начина, когато сте малък и искате целувка от по-голяма кака, в която сте влюбен. Ама виж го само колко доволно гледа човек, все едно наистина му я дава. На какво прилича? На елф. Виж го леко наистина. И става и ниска точка на... Каква случайност. Ако не сте виждали жена Чихуахуа... ето може да видите сега. Чихуахуато е направо физиономия, все едно някой го отзад. И какво това да е мъж с дълга коса, така ли? Може да, може... Не, може и да е жена с... Добре, няма да коментирам. Представиш ли си да има кутия с огромни бомбони и той човек да си завре там главата? Това не съм сигурен дали е бомбон. А какво мислиш, че е? Ще си замълча. Хора, на вас това на какво ви прилича? Точно бомбоне. О, боже мой! Ето, Исус се преражда. Точно така. Еха! Както всеки човек си има двойник, така и той си има. Монстър, интересно ми е, кой ли е твоят двойник? Надявам се да не разбера никога. По принцип, трима от вас са ми пращали момчета, които приличат буквално на мен и са си мислили, че това съм аз. И... нямам идея как ще реагирам, ако видя някое от тези три момчета, които сте ми пратили на улицата и такъв... Ай, брат, защо си като мен, бе? Охо! Какво е станало на тази, бе? Не знам, ама това изглежда болезнено. Това го смени, защото съм сигурен, че тази има някакъв проблем. Не, просто има гъвкави крака. Мхм. Гъвкави колкото моето. Кое е твоето? Сети се сам. Тази жена държи фейчка в ръката.
Интересно ми е, ако наистина така изтъпи в ръката, какво ще направи? Право ще я смачка, човек. Като гледам, тази фейчка е добре охранена. Ето, че когато има изпитване, учениците не са единствените, които се притесняват. Това изглежда ужасно! А на всичкото отгоре този е щастливо усмихнат. Прави се за пред публиката. А да, нищо ми няма. Не съм се притеснил. Всичко е точно. Еха! Или това е вода, или има ураган тук. Не знам, обаче това ако наистина е във въздуха, според мен този човек е в опасност, защото това може да падне всеки момент, но по-вероятно е вода. Аз много обичам и такива снимки от типа на Tumblr неща и това изглежда уникално. И може да видите мъжа с най-секси краката за 2019 година. Да не си отварям устата, защото не искам да ръся глупости, затова ще си замълча. Мълчанието обяснява тази ситуация най-добре. Опа, трябва да си слагам пицата. Ще ти сложа аз една пица на главата, така ще я сложа, че... Ако това беше баща ми, щях да искам да не съм бил раждан. Изглежда толкова грешно! Едно се опитва да го изяде, майката го държи, знаеки... Не, принася го в жертва майката. Абе, по-скоро друго се опитва да му направи, да го използва за туалетна. Така изглежда. Защо за туалетна? Само аз ли виждам нещо, което не трябва да изглежда така? Аз виждам как баща му го хапе за врата. Добре, явно само аз го виждам. Оле-ле, тук май жената е избрала мъжката роля, а пък мъжът е облякал роклята. Ай, колко грешно изглежда само. Майко! Това е жена куче! Снимката се е получила отлично. Е, жени кучета, жени котки, много жени станаха. Вече е нормално. А! Айде, има някакъв натрапник на снимка. Добре, хора, сега. Ха! Този човек на снимката ли е? Или е зад тези хора? Аз тук виждам един крак, но този не виждам крак друг. Е на човек, който е седнал отзад на дивана, а главата на човека си е от снимката. Не. Повярвай ми, така е. Човек, виж тук рамката, се вижда... Това е от рамката. Не знам, хора, вие какво мислите? Я напишете долу в коментарите. Този човек съществува ли или е... Даже от същината се види от снимката. Това отзад може да не е крака, да е просто кълъв за китара, да кажем. Добре, добре. Следващата снимка прилича на торнадо отгоре, но всъщност това е просто мивка. Ами прилича на око, не на торнадо. И не знам. Това е черната дупка от Югио. Човек, в момента се виждам, не ми харесва какво виждам. И то ясно се харесва. Това може би е в заболекарски кабинет и прилича на бик. Аз, ако видя такова нещо, бих се стреснал. Хора, до тук ще приключваме с днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутончето, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и канала на Baby Monster. Доста от вас искаха да го направи с камера. Ето, направи го. Сега отивайте и се абонирайте. Доволни ли сте сега? Да, ще ви имам и аз, гадното животни мръсни. Бабай! Чао! Бате, мязам на потен изнасилвач. Вече ти не си ли? Е, добре, аз съм, ама пак. Защо като... Очевидно, човек има проблеми с... Какво не се чу? Бате! Чуваш ли се са? Да. Rrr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 
Това ли беше? Да. Ей! Чао!